Здравейте, приятели! Днес е събота и започва трети сезон от нашите музикални месечни продукции. Ще ви разкажа за тях малко по-късно. Месечни продукции. Тяхната цел е всяко едно дете да може да се запознае с други музикални стилове и с различни изпълнители. Темата на тази продукция беше песен по избор и всяко едно дете изпълняваше любима песен. Участниците са разпределени в възрастови групи. Първа група е до 8 години. Сега втора възрастова група. Тя е от 9 до 12 години. И последната трета възрастова група, която започва от 13 години. Всяка група. Но последната дума има нашата публика. Тя избира кой е достоен да носи титлата Певец на месеца. И да видим кои са победителите. Кои са победителите за
певец на месец септември 2018 година в третият сезон. На тази цел каня Томайз Екиев да дойде на сцената, за да каже кои са печелившите. Томайз Екиев, аплодисменти! Белослава Василева! Нека аплодисменти и Яна Степанова, аплодисменти се представи. Благодаря си. Сега втора мъжата на Доротея Ханева! Нека поделим и делам така тишката артилерия. Габриела Никола! Веднага след продукцията ние имахме участие в сватбено тържество, като отправихме нашата музикална картичка към младушениците. Драматично изчезвам. Най-добрата блогърка е зад камерата. Ти си готина, позитивна, много... Раздаваше много енергия около себе си, много се усмихната винаги и винаги си просто блестяща. А като ръководител, като вокален педагог? Като ръководител си много добра и даваш тящо. Голяма сигурност на хората, като пеят и помагаш много. Аз ти обещавам само едно. Айде, какво ще обещаш? Милиони абонати. Ти ли ще му ги докараш? Да. Добре. Ти какво ще кажеш? Какъв вокален педагог съм аз? Най-уникалния на света. Давам златна тесточка на теб. Концерта Звездите на X-Factor пеят с нас. Абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката, за да може да виждате първи, когато кача видеото. Също ме последвайте и в социалните мрежи в Instagram и в Facebook. Има ги долу в описанието. До скоро, скъпи приятели, аз съм Радина Езекиева и ви благодаря!